Няма проблем. И ето сега тук пътуваме, мили хора, дами и господа, за къде отиваме на гости. Едни наши приятели, за Мими. Кой е тук? Маги! Маги! Помахай на милите хора, Маги. Здравейте! Здравейте на всички дами и господа и на всички мили хора, не така? Да, само ето, вижди. Магито. Ето е вашата Маги. Овято ще ходим при, да, Мими. Това ще ходи на гости, да. Да. Ето ми мене. Така. И пътуваме. Всичко е наред. Всичко. Но гърците не знаят какво е като телос кала, ола кала. Когато всичко завърши добре, значи е добре. Така, за рисуване. И така, взехме Магито от Варна, всичко е наред. О, имам абсолютно. И продължаваме нататъка на почивка с Маги. Имам още играч. И така, мили хора, дами и господа, вече сме в Равда. Ехе! Тук е един приятел са. Си забрихме цигарата при него, тъм я носи. Обаче не ме вижда. Аз го видях обаче. Тук е кметството. Е тук кметство Равда. Де отиде този човек, бе? Ей, ли, къде отиде на друго този човек? Кажи, какво си наприла, я кажи, кажи. Кажи, не. Не. Ами аз се снимам с Мими заедно, да кажеш какво си наприла, че си паднала и така нататък. Няма страх. Е, паднах. Браво, добре, ето това искам да чуя. И на кънки е така, когато карам, да? Е така. Ей, браво. И браво. Лесно. Я вече имам електрическа тротинетка. Имаш ли? Я да, да, къде? Една бяла. Да, да видим къде е. Може да я дадем и вкъщи. Айде да я дадем, добре. Айде с Магито седим на ресторант. Може да я и другите ми алкохи. Добре. Че се спънах и се ожулих е така. Браво. Ето, Магито вече рисува. Картинки, снимки и така нататък. Сега ще поръчваме. Да. Една... Ето го, Магито вече на люлката. Щастлива, прекрасна. Моята дъщеричка. Много радостна. Че са стати си и да сме живи и здрави всичките. Ето, капваме си, пиваме си. Не да, аз съм мен и се снимам, да. Това леко пишете. Амен. Работа, тушени полива, ябълки, круши, червеши, тушени, кефи. И така, Магинка, ето е. Голема игра пада с кучетата. Хайде, тетика. Хайде. Хай! Айде да ги набия! Дайте да ги набия! Равда, дами и господа, хората припривършват, все пак сме септември. Да не отиде на улица. Мими, Маги, моята Маги. С кучетата. С кучетата на разходка, да. Ей, лопник! Чакай, ще трябва за малко тук, Маги. Чакай малко. Чакайте отвънка. Вчера? Не, папа, Таня беше така. Къде е толкова спаня тук? Испания, Яна, навсякъде. По-хубаво от България? Навсякъде и харесва. Ако трябва да избереш къде ще живееш, къде искаш? Испания или България? В Дубай. Дубай? Да. Това е много топло, бе, Маги. Папа, аз обичам топ. Там е ужасно топ. Там не мога да излезеш на улица са направо. Всичко седи вкъщи, по къщите, на климатични. Там така. И мога да ходя на училище на топ. Да. Пустава, бе! Ай, много е тъжко. Това часа сме тръгнали, на плаш отиваме. Его е френския булдог на Иво. Тоби. Тоби. Ето го, Тоби! Хайде. И ето ме мен, вятло, сега съм си готов. Тоби е мокър. Сега мога да го...
Ето маги на батута. Маги и мими на батутите. Маги и мими много щастливи на батутите. Вижте какви батути има на Равда. Красота. Давай, маги! Давай, фащи се за въжето, отивай на другата страна. Залюлявай се за въжето. Помниш как се люляехме в Гуардемар на въжето? Ей така. Да? Ама по-високо се фани, мими. По-високо се фани, за да мога да не влизаш във водата. По-високо. По-високо, маги, фани се с ръцете по-високо, за да мога да минеш отсреща. Разбираш, колко се мое по-високо? Още по-високо. Маги! Още по-високо, маги! Фани са още по-високо, тати! Тя не може! Добре! Маги! Мими, дръпни се настрани! Дръпни се да мине, маги! Давай! Давай, маги! Тръгвай! Ето ги, маги и мими се качват на големите батути вече, на парзалките. Давай ме са какво ще направят. Ето магито. Маги, кажи здравей на хората. На здрасти. Кажи, обичаме ви. Обичам ви. Обича ви, магите. Магито е щастлива. Цял ден е на батутите. Е, тия батути. Потили сме за цял ден да седи на батутите.
Е, знаете, че парите са без значение, когато детето ви е при вас. Така. И магия много щастлива. Ето и Мими. А така ли? Елфията ще ходим на пръсалките, Елфитомта. Трябва да му сложиш тук това. Дръж го за малко. Трябва да му сложиш. Аз трябва да се обидя къде си. Тук се описам и да даде един чедър. Знаете ли, че там е и там, на другата страна има басейн и се ударих и не мога да изляза. Да, бе, не си се ударила, просто си се потопила. Не си излезнала. Ти си имаш такава жилетка, където не мога да се удариш и да искаш даже. Хайде! Хайде, давай! Е, сега ще дойда. Вътре. Да. Не, ще повисочи. Или хора, вижте го, кученце. Хайде, готова съм. Чао, кученце. Гледай ни. Тук, моля, вземете къс чезър. Да, кажи ми, има ви къде са чезър. Да. Е, къде си? Искаш. О, боже, боже. Леко бирата. Така. Тук сме с приятели и кучето на Иво. Ето го, кучето на Ивото. А е, а какъв беше това булдог? Френски булдог, ама какъв модел беше? Е, такъв. Ама не, имаше сив, не е ми. Какъв беше? Син, син, сив. Некъв син, сив, струва 5000 евро. Това го за мало ефтино. Ще дърва пръка. И така. Сега отивам магито да видя къде отиде. Да я асистираме малко. И така, вижте какви хубави батучи. Тук са сложени в рамка и въобще цял ден. Може да се децата с една определена сума. И така, дами и господа. Хора има още на плажа, видите какво става. Има си хора. И така, доскоро. Ма ти не ми казваш какво ти е. Само викаш, кажи какво ти е. И тази хладин и бупрофен си го боли ухото. И ето е Мими. Ето е магия, де баница. Която се нацапа. Която се нацапа. Обаче вика, не искам сандвич, искам баница, защото тати е купил баницата. Нали, татика? Да. Това е. Тя е моята принцеса. Виждате каква хубава диадема и купих. На моето детенце. Купихме от Варна диадемата. От Лайкики. Маратонки? Да. Аз си купих чанта, моливи и диадема, нали така? Да, имам още моливи. Да. Ам те са фломастри. Точно така. И тук сме на равда на плажа с Мими, нали така? Да. Да. И не повярвах, че ще ходя. Да. И Маги е много щастлива, нали Маги? Да. Браво. Маги, каже на плажа. Тайни. Добре, казвайте си ги. Тайните. Абе, я кажи сега на съотношение на милите хора. Пак ли ще ме обвиниш, че аз не съм ти дал хапче? Чакай, да мине пък. А, да видиш дали си мина, добре. Испанските хапчета са истински хапчета. Ето къде сме, мили хора, дами и господа. Тук има страхотни такива батути. И цял ден сме потрили децата да са с тия жилетки. На тия батути. А е уникално място, в Равда. Ето го Нико. И децата си имат собствена къща. Те искат да са си така, защото си имали собствена къща. Да. Те плесне. Това е човек, който трябва. Я погледни, Мими! Вижте какво ти има! Виж той ви къде дошъл, Мими! Ето ги как се крият Маги и Мими. Къщичката. Двете. Айде, излизате, намерихме вече. Айде! Айде! Маги и Мими ядат палачинки от двете страни. Маги от едната, Мими от другата. Те са отчупени.
Да. Виж? Да. Да, браво. Айде. Виж го да не падне обаче. Дръж, Маги. Тук сме една площадка, във правда. Като правят палачинки. И има игри детски. Браво на децата! Те ще си изядат палачинка с шоколад. Те много обичат палачинка с шоколад. И шунка. И шунка. А шоколад и шунка, бе, не бе. Така ли? Да. А, браво. Ясно. Добре. Супер. И така наша игра продължава. Ето го мимото и Магито. Обиколиха всичките игри и зони, всички други зони. Тук бяха играха си на всякъде, тук там на всякъде. Ето тук е една тротинетка, която я карат, съответно. Мими и Маги. Даже Маги се научи вече да кара. Тук имам една госпожа, която не я познавам, седи до мене на пейката, ма коя беше не знам. И чакаме децата да се наиграят, за да си тръгнем. Кой е това? А? Аз. И кой? Тате Маги. Да! Маги и Тач. И какво правим? Еми, тат ме носи на конче, а тате ходи. Да. И сме щастливи и се обичаме ли? Да. А браво. Мама не се обича. А тата го обича. Кой обичаш? Ти ли? Да. А, не. Ви обичам. Ти двамата не обичаш. Майката ми е сърдита, спокойно. А, искам да се проверите. Аз всеки ден казвам на мама, моля се, моля те. Казвам не, не и не. Да, бе, Маги, тя ми е сърдита, спокойно. Искам да се споиш, ама ако дадеш пръстен, тя се иска пръстен и светя. Да й дам пръстен и светя? Да. М-м-м. И направо ще е готино. И направо ще е готино ли? И да купиш една кола. И кола да купа? Е такава. Ага. И друго какво да купа? Не знам. Ще го решиме. Айде тега. Ще го измислиме. Само това обича. Какво? Еми това всичко. Обича един мечок. Ааа. Те подаряват на всички жени и мечок. И да, аз... И да ходим при тях, че... Че виж колко са върши. Айде. Чао. Чао, обичаме ви. Живи и здрави. Да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави. Чао. И как беше? Баща ти?
е невинен. Баща ти е невинен. Да. Ми?